кръговата економика и за това, че трябваше да има доста повече пари за бизнеса. Имахме впечатление, че така доста проекти са нереализирани проекти на държавните администрации. Искахме да бъде обособена една глава за пазара на труда, съответно по-голямо финансиране. Сложна е темата. Ние направихме едно много широко обсъждане с нашите членове по отделни глави, защото не всяка тема засяга всеки му. И наистина е доста експертен дебата по отделните глави. Това, което исках да добавя, защо ние настояваме да внесем плана до 30 април. Значи първия вариант на плана беше представен на 30 октомври, втория вариант беше представен през февруари. А и в петък миналата седмица на практика се представи третия вариант. Срока по регламент, по принцип, е до 30 април, заедно с националните програми за реформи. Защо този срок е важен? Защото от него започва да тече двумесечен срок за Европейската комисия да одобри този план, въз основа на което съвета вече може да приеме решение за изпълнение. И въз основа пък на това решение страните могат да получат 13% авансово плащане за техните проекти. Нашия план е на стойност 12 милиарда лева. Да, 12 милиарда лева средства, на които ще можем да разчитаме от Европейския съюз. Ако внесем плана до 30 април, кога ще можем да разполагаме с тези средства? Точно това ви обяснявам, че този срок ще започне да тече, ако внесем ние на 30 април, има шанс още и през август да получим тези средства. Тъй като планът е в много голяма степен на готовност, той е много подробно обсъждан със службите на комисията и смятам, че този процес, ако сега бъде внесен плана, ще бъде така значително улеснен. Ние в така периода 13-15 април миналата седмица, преди конституиране на новото народно събрание, направихме една бърза блиц анкета сред членовете си. 54% от респондентите очакват затруднения за покриване на задълженията си след банковия мораториум. За съжаление, 79% не наблюдават никакво подобрение на икономическите си показатели и очакват възстановяване на предкризисните нива, т.е. от 2019-та, много малък процент, 18,3%, очакват това да се случи до края на 2021 година, тази година.